Haide. Ζω και χαλιά. Ισταρσιά. Не гледай към оръжията. Нищо няма да направиш. Толкова сгодни случаи си имал да ме убиеш до сега. Ти си слаб човек. Дошли са пратеници от Одрин. Търсят Сулейман ага. Пусни ги. Ага. Носим ти добър хабер от султана. Ваши са. Е? Ага, не знаем за какво те викат. Но без тебе не трябва да се връщаме. Значи не е на добро.
Чети. До най-справедливия измежду правоверните съдници. Пръв между духовните съновници. Извор на добродетел, мъдрост и справедливи решения за целия народ. Стига. Какво пише? Пише, че те дарява с кафтан, с кожа от бяла лисица. И копринен пояс. И така не да идеш в Одрин да си ги получиш. Какво ще кажеш? Трябва да отидеш, носи султански печат. В никой случай не допускай да се наложи изпращането повторно на нова свещена моя заповед по същия въпрос. С една дума мислимо, ако не дойдеш. Кого канят два пъти за награда? Стягай се, тръгваме. Човек не може да избяга от съдбата си. Ага, да изчакаме до утре. Защо? Днес ще убият баща ми. Ще я сложиш ли? Хайде! Нали знаеш, че тук не се влиза без покана? Какви са тези неща? Стягам мъжа си за път. Много дрехи му готвиш. Защо да са много? Път е дълъг.